Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Дейм... Какво говоря? Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Деймортал. И интрото от VBOX ми се промени доста, защото говорех с... Здравейте, геймери от VBOX. Все едно, това е клип. Това е зомби такова. Трябва да ги бием тези шибани зомбита. Елате бе, кучки. О, поеми, бате. Доста са. Пунги! О, пичовете. Добре, това е играта Brawl Busters. Brawl Buster или Busters, не знам и аз. Поеми, и това е епизод 2 за моя канал. След като свърши това, ще направя още 2 клипа за RoboWire. И днеска се очертава доста добро конвертиране на клипове. Отвори ми се време да мога да правя клипове. Зомби лайф. Първи е клирнат. Поеми бата. Така, почваме. Ще ми се отваряш ли бе, газомер? Поеми бе, батко. Поеми. Ау! Пум! Ама ще ти скоча на вежите, бе. Warning. Ми. Искаш едно такова ли? Искаш едно такова ли? Пум! Искаш едно такова ли? Пум! Какво е това бебе, бе? Бебе зомби! О, мага, бе. Олеле, аз съм убил 10 зомбита, 19 баца. Да, олеле. Това е втората игра, която игра, между другото. Вземи, кучко. Вземи. Лево 2 клир. Да, аз съм убил 18, тя 27. Поеми. Играта е доста лесна. В миналия епизод забравих да спомена, че се играе в Steam. Безплатна е. Знаете, че аз не обичам да давам много пари за игри. Въпреки, че понякога давам за ненужни работи. Поеми. Вземи. О, мага, тя ми стилна всички зомбита, бе. Те ви пачата. И какво, бе? И аз мога фърлям работи. Между другото, тази игра се води... Примерно, аз сега това е бухалка. И де факто игра бейсбол уж и ги стрелям с топчета такива от бейсбола. Примерно тази сега е... Той е китарист. Знаете какво прави китариста, нали? Свири на китара. С едно. Някакво... О, ето. Така. Доста яка игричка. С Shift и W се тича. Сега ще ги разпукам, бате. Поеми. Едно. 2. И гледай какво става само. Пум! Уау! Какво беше това, бе? Не го разбрах това. Поеми. Тинг. Ние нали трябва да сме тим, защо си крадем зомбитата, не мога разбера. Стига, бе. Ето гледаш. Аз съм 40, тя 72. Пум, майка ти тъпа. Какво се прави това? Така се пълни кръвта. Ебат якото. Аз не взех. Миналия епизод с Сония Бос, значи ще да съм го направил. Ема тя е много по-силна от мене. Тя сигурно кой лево е? То не знам къде пише лево. Ама аз съм първи лево, още това ми е втората игра. Все пак. Олеле майко. Леле майко. Абе, църву. Като ще те не заеба. Не. О, мага, бе. Ти, защо още си тука, бе? Поеми. Шпляс. Гледай, тя е двойно повече зомбита убил. Уейф. Такъв бе ключ от бараката.
Ела тука, бе. Сега ще ви спукам работата. Мале. Няма се берем така. Шиба много зомби. Олеле! Абе, ей, грозен. Като ще шляпна 3 бухалки, такива топчета. Олеле, помогни ми, бе, пача! Олеле, майко, леле! Ама боли искате, а? Боли искате, а? Ома гъбе. Пой този път не ме засече. Много съм. Аз съм 56 зомбита, тя 126. Ела, тука, бе. Говнар. Вземи. Стига ми стилва, бе, бате. Какъв е този полицай? Грозен. Оле, то ме... Зомби Survival. Да. Да, толкова... Бързо. Пой ми. Ай. Defense up. Ела тука. Това кой е? Как се казва, що крал на рока, дето е това? Много ме кефи. Помогни ми, тъпа пичка. Иначе ми краде такова, ама. Идва да краде. Ела тука, бе. Грозил. Олеле, стига, бе. Това бебе много ме дразни. Това не е бебе, бе. За какво бебе го такова? Това бебе е сигурно на 400-500 години. Олеле. Вземи. Абе, много такива бебета помогни, бе. Най-накрая ще дам копчето, бате. Какво това? Я! Стига. Олеле, майко. Ела тука, бе, грузи. Къде го пратих това? 1, 2, да, 144 на 76. Бати. Бой ми. Ама, много ли искате бой? Бати грозния. Ау. Стига, бе. Телефонната лавка. Супер стронг. Майко. Леле. Пой ми, бате. 6 лео клиър. Айде де. Final Wave, почнахме. Final Wave. Това значи не де XP, май. Ама те са доста. Шит. Пой ми. Много са... Добре, че имам специалка отдалече да бие. Пой ми, ама та не знам как се оправя. Тя се оправя перфектно, бе. Ние ги разбихме, бе. Ела тука, бе, полицайче. Олеле. Бангаранг. Шит, 2 полицая. Ще трябва да ги бием отдалече. Не, умирай. Спасих ти живота. Пич. Ма гъбе. Вземи това. Кюфтар тъп. Вземи то. Демич. Еле, ти ли, бе? Клиър, бате. Клиър. Виктори бонус. Yes. Левел 2. Добре, следващия клип може да играем Team Deathmatch. Така че очаквайте още епизоди. Пустете в Facebook страницата ми отдоле в описанието. Както казва един тапунгер от VBOX. Не го знам. Добре, не знам го. Айде, фен съм му и се абонирам за него, а го хейтвам. Добре, ще едно. Така, пустете в Facebook страницата ми, ако искате да разберете всичко, което ме заобикаля. И до следващия клип. До виждане.